Вечер, мили хора! Как сте? Искам да засегна една важна тема, която всички сме виждали в интернет. Така наречените фалшиви водачи, ментори и гурута. Хора, които обещават, че ще ви направят богати, успешни или просветлени. Само ако ги последвате или, разбира се, платите нещо. Истината е проста, хора. Повечето от тези хора какво са там не за да помагат, а за да вземат. Те продават мечта, те продават образ. Те говорят красиво, изглеждат уверени и често показват лукс, който дори не е техен, хора. И защо се случва това? Защото това работи, хора. Това впечатлява също така. Това кара хората да вярват също така. Но истинските знания какво? Те не крещят. Те не ти казват купи това веднага или ще пропуснеш шанса на живота си. Истинските знания се проверяват, преживяват и израстват. Те не идват в 5 лесни стъпки и не струват 999 лева само днес. Много от тези фалшиви водачи са там заради пари и внимание, хора. Не заради истина, не заради желание да помогнат. Те просто са разбрали, че да вдъхновяваш хора е доходен бизнес и затова важно е да мислите критично в този момент. Кой говори срещу вас? Какво е постигнал този човек преди да започне да учи другите? И най-важното, защо го прави? Хора, не вярвайте на думи. Вярвайте на дела. И така,